Ако ви липсват зъби и си мислите, че трябва да чакате месеци, за да се храните отново нормално, или да пътувате в чужбина за лечение с несигурен резултат, това видео е за вас. Аз съм доктор Ситнов, собственик и имплантолог в дентална клиника CityDent, град Пазарджик. Само през последната година, заедно с моя екип, сме поставили над 900 дентални импланта. Работим с класически импланти, като голямото предимство на нашия протокол е, че само до 72 часа след поставянето на имплантите, пациентът може да получи временни зъби върху титаниев бар. Това означава, че не оставате без зъби, не чакате с месеци да се възстанови усмивката ви. И още в първите дни може да се храните и да се усмихвате спокойно. След това имплантите трябва да се костно-интегрират правилно, което обикновено отнема около 3-4 месеца. След този период поставяме финалната циркониева конструкция, която възстановява напълно функцията и естетиката на вашите зъби. Тоест, получавате бързо решение още в началото, но и стабилен дългосрочен резултат. При повечето пациенти лечението може да се организира само с 2 посещения в клиниката. И ако сте от София, Пловдив, Бургас, Варна или който и да е град в България, да, може да дойдете до Пазарджик, когато търсите екип с реален опит и ясен протокол на работа. Първата стъпка е безплатна консултация и 3D диагностика в клиниката. Попълнете формата под видеото и нашият екип ще се свърже с вас.